В малко, забравено от времето село, където дори слънцето се мъчеше да пробие през гъстата мъгла, местните разказваха странни истории за старата къща на края на улицата. Къщата беше порутена, покрита с дебел слой мъх и сама по себе си изглеждаше като черна твар, която поглъща светлината. Всички знаеха, че никой не трябва да се доближава до нея, особено след залез слънце. Но за младия Ивайло, който наскоро се беше преместил в селото, тези разкази изглеждаха просто легенди. Той не вярваше в духове и сенки. Един студен зимен ден, когато мъглата беше по-непроницаема от всякога, той реши да провери сам какво се крие в къщата. С всяка стъпка, която правеше по пътеката към старото здание, чувството му за дискомфорт нарастваше. Въздухът беше тежък, а вятъра шепнеше като нещо невидимо, което го следи. Погледна през счупеното стъкло на прозореца, а вътре беше тъмно, като самата бездна. Въпреки че не вярваше в легендите, сърцето му биеше бързо. Ивайло се осмели да влезе вътре. Легналата на земята прашна пътека водеше към едната стая, в която стоеше стар шкаф, чиито врати бяха зловещо открехнати. Когато се приближи, изведнъж чу приглушен звук. Нещо тежко, което топтеше в тъмнината. Може би това е само вятърът, помисли си той, но не беше сигурен. Тогава се чу женски глас, слаб и едва доловим. Тя е тук. Изведнъж всичко замъкна. Ивайло се обърна рязко и видя фигура, изправена в тъмния ъгъл на стаята. Лицето й беше изкривено в ужасна гримаса, с очи, които изглеждаха бездънни и тъмни, като безкрайна пропаст. Тя е тук. Ще дойдеш и с мен, прошепна фигурата с нечовешки глас, който проби тишината на нощта. Ивайло отстъпи назад, но краката му сякаш бяха приковани към земята. Тъмната фигура се приближи към него, а тялото й започна да се разтваря като черна течност, която запълваше стаята. Не можеш да избягаш, прошепна отново тя. Ивайло затвори очи и се опита да бяга, но когато ги отвори отново, беше в същата стая. Сякаш времето беше спряло. Огледа се панически, но не можеше да намери изход. В този момент усети студено докосване на ръката върху рамото си. Въртеше се бързо и видя, че зад него стои една и съща фигура, но този път не беше сама. С нея имаше още много. Всички се приближаваха към него със всяка изминала секунда. Тя е тук и никой не ще я спре, прошепна една от фигурите преди Ивайло да изчезне завинаги в тъмнината.